минут блуз. Обаче много бавно. За всички душмани на Фивито. И на Алеф. Живи и здрави да сте. Да му едат парите. Да им едат парите душманите. Обаче отивам там, че тази песен е много шокаритетна. И не мога да... Специално за Алеф, за Фиви, за всички душмани. Да им едат парите. Живи здраво си, бате. Да им едат... Ай, няма да кажа. Да кажа ли? Фиви има много пари. Да се живи здрав. И Алеф, за Алеф да не говориме. Малборо. За Малборо реклама има ли? Няма. И за най-малкия брат Генчо, ела тук бе. Генчо, ела бе. И специално от Фиви за неговия племенник. За малкия плейбой в Бремен и в Славяново. За Коцито. Коци си имаш ли? Коцка, Коцкар. Коцки или Коцкар? Коцкаш много, а? Специално за Коцито една шокаритетна мангалска песничка. Пусти двойката. DJ Криси. Кедрома, кепигама, медая ке путромама, медая ке путромама, тария са чорама. Кедрома, кепигама, медая ке путромама, тария са чорама, лаки карума. Timon de mla ek parrosje, ti chamake ek domune. Me da jurea ti di kama, la che te va putro mama. Me cha jurea ti chumina, me vaste sa ti kalina. Moda doro na svalo, de lavoto. Daj mi Bože, един бял ден да се прибера в Славяново, майка си да видя, баща си да видя, сестра си да видя, ръката й да целуна, да прегърна двете си деца. А сега на български, до сега беше на немски. Сега български. За всички душмани на Фифито и на Алеф и на Генчо. С самолет да ги горят не могат да ги стигнат. Аз всеки ден пътувам с самолет. Аз всеки ден с самолет. Господ да ни пази. На български. DJ Криси. По улиците ходя, майка си да търся, сестра си да видя, баща ми да видя. В Германия ще ходя, работа да търся, баща ми болниша, чака своите деца в България. Дай ми Боже един бял ден да се завърна в България, да си ида в Славяново, децата да прекарна, майка си да видя. Майка ми плаче за нас, всички майки плаче за синовете си и не иска те да страдат. Баща ми Боже болничек реве, плачи за мене, плачи за брат ми. Не дей да плачите, братовче ни, не дей да плачеш, Фифи.
пак ще се отиде в нашата България. Камъка си тежи на мястото, камъка, але, си тежи на мястото. Където и да сме в чужбина, пак ще се върне, че тази България и наша държава и най-ми е хубаво у дома. И специално Фифи, Алев и Генчо поздравяват майка си и баща си. За своите родители специално нека бъде тази хубава песничка. За Коци и Неда. DJ Криси. Не дей да плачеш, майко, не дей да плачеш. Какво да прави? Заминаваме на работа, работа да търси, пари да прави и в България да се завърне. Татко мили, татко се, в България не де да плаче, ще се върне някой слънчев ден и ще ходи в равда на варварите. Яша Виви, яша Брала, яша Але, яша ме бралинге. Робава, робава, тария свашурава. Пак ще се прибере в нашата България, ще пиеме шов, ще пиеме ракия с шовска салата. Thank you.